За какво говоря? Когато говоря за бягането, е мемуарно есе, изпълнено с японската мъдрост на един бегач. Мураками е роден през 1949 година в Киото. Завършва успешно литературния факултет на Токийския университет, а по-късно става съдържател на Джаско в шибоя. Прекарва 3 години в Гърция и Италия, след което се установява в Принстаун и в продължение на 4 години преподава в местния университет. Освен това, обаче, Харуки е и маратонец, бягащ по 10 км на ден в продължение на години, който всяка година участва в поне един маратон. Но дали докато бяга в името на своето тяло, Духиум, мураками не бяга в себе си и към самия себе си? За какво говоря, когато говоря за бягането, ще разкрие на своите читатели вътрешния свят на един мъдър и доста опитен човек, карайки ги да погледнат навътре в себе си.